Пълното съобщение от Страсбург удари Европа като гръм от ясно небе. Това, което се случи днес в Европейския парламент, може да влезе в историята на Европейския съюз като едно от най-големите политически земетресения. Пред включените камери Урсула фон дер Лайен и Фридрих Мерц бързо напускат пленарната зала. Никакво изявление, никакъв поглед назад, само прибързано шумолене на документи, нервни служители по сигурността, напрегнати лица. Сцената изглежда хаотична, почти паническа и поражда един основен въпрос. Защо? Отговорът има име. Виктор Орбан, министър-председателят на Унгария, този ден не произнесе обичайното си слово. Той задейства политическа бомба, която разтърсва властовата структура в Брюксел, като къща от карти на вятъра. Бавно се изправя от мястото си, почти демонстративно. Погледът му обхожда залата. Той принуди всеки депутат да погледне. След това той взема тежка, тъмно подвързана запечатана папка. Той умишлено позволява напрежението да се нагнетява. Той изчаква момент и след това казва със спокоен като скалпел глас: „Твоята империя от лъжи свършва днес.“ За частица от секундата настъпва тишина. Абсолютна тишина. Тогава избухва хаос, прекъсната реч, неистови движения. Камерите се въртят едновременно. Службите за сигурност посягат към локи-токитата, но Орбан не се отклонява от пътя. Той започва да чете ред по ред. Числа, имена, преводи, суми. Над 5 милиарда евро от фондовете на Швеция уж са изчезнали. Не са отишли за инфраструктура, не са отишли за изследвания, не са стигнали до училища или пътища, а до мрежа от политически приятели. Мрежи, които се намират около Европейската комисия, в непосредствения кръг на властта около Урсула фон дер Лайен. Докато Орбан чете, лицата в комисията се променят. Първо изненада, после тревога, накрая открита паника. Фон дер Лайен слага ръцете си на масата. Погледът й е твърд, но движенията й издават прибързаност. Тя става, събира документите си. До нея става и Фридрих Мерц. Без коментар, без обяснение, без опит да се представи ситуацията, двамата напускат залата. Точно така. Двама охранители отварят страничната врата. Камерите ги следват дълбоко в сянката на задния коридор. Случайност ли е това или мълчаливо признание, че тук излиза наяве нещо по-голямо, отколкото който и да би искал да признае? Орбан продължава речта си спокоен, настойчив като обвинител, който знае, че на всички вече им е писнало. Той представя още документи, които трябва да докажат връзките с парите на EUCQ и германски консултантски фирми. Фирми, които от години поддържат тесни контакти в Долна Саксония в академични и политически мрежи. Постоянно се повтаря една и съща сума – 5 милиарда евро, които уж са отишли за проекти, които никога не са съществували. Политическа и финансова мрежа, скрита зад бюрокрацията, захранвана с данъци. Парламентът кипи, някои депутати викат „лъжа“, други настояват за незабавно разследване, но Орбан остава напълно спокоен. „Представям доказателствата. Никаква пропаганда“, казва той. И тогава идва моментът, който спира дъха на много хора, тъй като документите съдържат препратки към скандал, който Брюксел се опитва да потули от месеци. Фисагейт. Повече от 200 съобщения между Урсула фон дер Лайен и шефа на ФИЗа Алберто Борела бяха изтрити. Изгубен Няма доклад. Договори за милиарди долари, сключени чрез WhatsApp. Когато съдът на ЕС през май 2025 година поиска достъп, данните вече отдавна бяха унищожени, но Орбан представи разпечатки, предполагаеми скриншоти, получени от унгарски хакер, чатове, в които уж са обсъждани отстъпки в замяна на политическа подкрепа. Залата затаи дъх. „Това не е случайност“, казва Орбан. „Това е система.“ Фон дер Лайен вече отдавна е изчезнала в този момент. Няколко минути по-късно говорителката заявява, че това е дезинформация от изтока, но вече е твърде късно. Кадрите на бягството се разпространяват вирусно. В рамките на секунди се разпространяват през социалните мрежи, новинарските сайтове. Скъпи зрители, цяла Европа вижда това, което Брюксел очевидно е искал да скрие. По улиците на Будапеща и Братислава хората ликуват. В Германия, Италия и Франция нараства гневът. Според най-новото проучване, 60% от германците казват, че вече не вярваме на Брюксел.
Това е стойност, която не беше достигната дори по време на еврокризата. Докато големите медии се опитват да омаловажат събитията, на заден план се оформя нещо ново, нещо голямо. Орбан вече даде име на детето «Патриоти за Европа». Съюз на суверенни партии, който иска открито да изрази несъгласие с властта на бюрокрацията на ТРБС. Вяра, Лего блокчета, други групи. Говори се, че в тази мрежа вече има над 80 депутати. Брюксел реагира с страх, защото тук се заражда противостояща сила. Може би това е първото сериозно въстание на европейските държави срещу наднационалния контрол, който Европейският съюз изграждаше с десетилетия. И докато Европа все още се тресе, от Вашингтон идва нов трус. Доналд Тръмп публично хвали Орбан, нарича го единствения европейски лидер с гръбнак. И когато той обявява планирана среща на върха за мир, решението не се взема в Брюксел, не в Берлин, а в Будапеща. Това е дипломатически удар, който разкрива настоящата външна политика на СЧКС като къща от карти. Путин, Зеленски, Тръмп, всички ще бъдат поканени. Орбан като посредник. Брюксел не е поканен. Символизмът е поразителен. Орбан се очертава като глас на нова Европа, докато Урсула фон дер Лайен се превръща в символ на старата система, бюрократична, откъсната и дистанцирана от гражданите. В същото време зелената сделка отдавна е в криза. Милиарди изчезнаха, цените на енергията експлодират. Протести навсякъде. А сега и тези обвинения в корупция. За много европейци чашата преля, докато Брюксел мълчи, улицата говори. В Берлин пред Бундестага горят свещи. В Мюнхен фермерите протестират срещу забраните за дизеловите автомобили. В Париж шофьорите на камиони блокират околовръстния път, а в социалните мрежи непрекъснато се повтаря едно и също изречение. Орбан беше прав. Но трусовете, които тръгнаха от Страсбург, не приключиха в пленарната зала. Те се разпространяваха като концентрични вълни от земетресение. Първо тихо, после все по-силно. И особено в Германия започна ясно да кипи, дори в рамките на ХДС атмосферата стана видимо по-нервна. Депутатите изведнъж започнаха да задават въпроси, които само преди няколко седмици биха били немислими. Защо изобщо Фридрих Мерц беше този ден в Европейския парламент? Защо напусна залата точно в момента, в който Орбан представи най-противоречивите документи? И защо след това той запази пълно мълчание, прошепнаха тихо те. Някои твърдят, че Мерц може да е участвал в някои консултативни кръгове. Други възприемаха внезапното му напускане като явното начало на края на неговата политическа кариера. Коментатор от вестник Уелт го изрази без заобикалки. Който мълчи е съучастник. Именно това мълчание кара Европейският съюз сега да изпада в най-дълбоката криза на доверие от създаването си насам. Процедурата по член 7, санкциите, морализаторските проповеди, всичко това изведнъж изглежда като празна обвивка. Защото когато самият връх е компрометиран, когато се подозира, че институциите, които проповядват прозрачност, искат да защитят собствените си привилегии, тогава всички уроци губят своята сила. Междувременно в Люксембург юристите анализират възможните правни последици. Въпросът отдавна вече не е дали нещо ще се случи, а какво и доколко сериозно ще бъде то. В Берлин цари желязна тишина. Урсула фон дер Лайен остава защитена в правителствения квартал. Никакви изявления, никаква пресконференция, никакви въпроси, никаква оставка. Само един единствен туит. Борим се за прозрачност. Изречение, което в настоящата ситуация трудно може да убеди някого, звучи като ехо от отминал политически свят. Свят, в който се вярваше, че критиката може просто да бъде изчакана. Междувременно популярността на Орбан нараства до невиждани досега висоти. В Унгария тя достигна ниво на подкрепа от над 70%. В Полша и Италия симпатиите към него растат както никога досега. Изведнъж той се превръща в човек, който казва това на глас. Това, което много граждани години наред са мислили само зад затворени врати. Все по-често чуваме въпрос, който само преди няколко години би се считал за табу. Дали Орбан наистина е злодей? А може би той е единственият, който има смелостта открито да предизвика Брюксел, докато съществуващите партии изглеждат изтощени.
СПД, Важва, СДЮ, всички изглеждат объркани и нямат ясна стратегия, докато продължават да говорят за сплотеността на Европа. Тази сплотеност се разпада с всеки нов скандал. Старата риторика се завръща, Германия плаща, Брюксел раздава, Южна Европа събира. Това усещане фрустрира милиони граждани вече от години. Но сега към тази картина се добавят образи, документи, а най-вече гледката на бягащи водещи политици. За мнозина това е моментът, в който настроенията окончателно се обръщат. Европа е на ръба на политически крах. Не заради Орбан, а заради онези, които с години забравяха на кого всъщност трябва да служат. На хората. Не на лобистите, не на пазарите, не на идеологическите проекти. Фон дер Лайен може да се крие, Мерц може да мълчи, но разкритите факти вече са наяве и не могат да бъдат спрени. Това, което се случи в Страсбург, ще има последствия. Дълбоки структурни последствия. Доверието е нарушено. Маската падна. Политическият център на Европа е разкрит както никога досега. В края на речта си Орбан произнесе изречение, което ще резонира дълго време. Наричаш ме популист, защото слушам хората. И точно това правят милиони хора в момента. Те слушат. Те не кимват от идеология, а от изтощение, от разочарование, от чувството, че някой най-накрая казва на глас това, което чувства от години. За много наблюдатели е очевидно, че всичко това не е съвпадение. Това е началото на края на една система, която дълго време се смяташе за недосегаема. Може би това е дори началото на нещо ново, нещо, което може съществено да промени европейската политика. Големият въпрос е само дали тази нова Европа ще бъде по-стабилна, по-свободна, по-демократична. А може би континента го очаква борба за власт, която ще го раздели още повече? Докато анализаторите обсъждат тези въпроси, улиците отдавна говорят на свой собствен език. Демонстрациите се засилват, а гласовете стават все по-силни. В Берлин, Мюнхен, Париж, Виена, навсякъде едно и също послание. Стига значи стига. Хората искат отговори. Те искат прозрачност. Искат да знаят за какво отиват техните данъци и искат политическа отговорност. Няма значение колко високо стига това. Въпреки това Брюксел все още мълчи. Все още фон дер Лайен и Мерц се обръщат с гръб на общественото мнение. Все още се опитват да омаловажат събитията като дезинформация. Междувременно изображенията, документите и реакциите от цяла Европа разказват съвсем различна история. Именно това мълчание още повече разпалва гнева на гражданите. То създава усещането, че наистина има нещо за криене. И парадоксално, това мълчание прави Виктор Орбан още по-силен, отколкото която и да е от неговите речи. Политическите анализи вече говорят за тектонична промяна. Заражда се нов център на властта. Не в Брюксел, не в Берлин, а в Будапеща. Тръмп открито подкрепя Орбан. Няколко източноевропейски държави изразяват съчувствие. Италия се клатушка. Франция се препъва. Германците се бият помежду си. Европейската комисия изглежда парализирана. Европа е на кръстопът, а това, което ще се случи през следващите седмици, може да определи как ще изглежда този континент през следващите десетилетия. Едно обаче е сигурно, кадрите от Страсбург ще останат, въпросите, които Орбан постави, няма да изчезнат, а хората в Европа ще настояват за отговори. Отговори, които този път не могат да бъдат заглушени с клишета, пиар кампании или морални призиви. Защото доверието беше разклатено, а възстановяването му отнема повече време от всеки политически криза. Сега всичко зависи от Брюксел, Берлин и цялото европейско ръководство. Дали този континент ще се възроди или ще се раздели още повече, от което е трудно да се върнеш назад. Истината, независимо дали е пълна, точна или не, вече е навлязла в колективното съзнание и просто няма да изчезне. Европа преживя исторически ден, а този ден ще има последствия. Ако искаш да знаеш как ще се развие тази кризисна ситуация, абонирай се за канала сега, включи камбанката, натисни харесване и сподели този клип, за да разберат още повече хора какво наистина се случи в Страсбург. Напиши ми своето мнение в коментарите по-долу. Всеки глас има значение. Това видео се основава на публично достъпни политически дебати, мнения, медийни репортажи, както и частично на изострени и драматично представени сценарии, илюстриращи политическата динамика, не претендира за пълнота или абсолютна точност на фактите.
Отделните съдържания могат да бъдат опростени, интерпретирани или представени хипотетично. Зрителите са изрично насърчавани сами да проверяват информацията, да използват различни източници и да си изграждат собствено мнение. Това видео служи за формиране на политически възгледи в рамките на свободата на словото и не представлява нито твърдение на факти, нито призив към омраза, насилие или дискриминация.